Здравейте! Вие сте с Визита, предаването за култура на ТВ1. В динамичното време, в което живеем, изпълнено с много тревоги и вълнение, все по-малко време ни остава да чуем мъдрите мисли на собствения си глас. Какво може да удари спирачката на ускорения ритъм на нашия живот, поне за кратко? Ами това е изкуството. То ни вдъхновява, моделира и формира със своите послания. Във Визита ще ви представяме актуалните теми и събития от седмицата в сферите на театъра, киното, литературата, музиката и въобще духовно-здравословния ни начин на живот. Започваме с първият ни гост. Вижте кой е той. Параскева Джукелова е родена на 14 ноември 1970 година в Панагюрище. Завършва актьорско майсторство за драматичен театър в надвис Кръстю Сарафов в класа на професор Стефан Данаилов. Веднага след това постъпва в трупата на Народния театър. След 5 години излиза на свободна практика. Работи като гост-актриса в различни театри в София и страната в продължение на 10 години. През 2008 година отново става част от трупата на Народния театър. Има номинации Аскер 2007 година за водеща женска роля за ролята на Надя в Бягащи странници от Алексей Казанцев и Аскер 2010 за поддържаща женска роля за ролята на Елианта в Мизантроп, както и номинация Златен кукерикон 2019 година за женска роля за ролята на Марселина в Един безумен ден. Два пъти е удостоявана с наградата Златна роза за главна женска роля в сезонът на Канарчетата и Изпепеляване. Много ми е приятно да кажа здравей на Параскева Джукелова. Здравей, здравей. Паци. Как си? Добре. Всичко ли беше така във визитката, която ти представихме сега? Ох, има една неточност. Нямам две златни рози, имам една. Мисля, че стана ясно, че е една златна роза за фестивал. Той мисля, че... Да. Има грешка по принцип в интернет, когато интересува човек какви награди съм получила. Има една неточност, че аз всъщност имам една награда златна роза и тя е за сезона на Канарчетата. Да. Пожелавам ти още една. Но пък за сметка на това имам две награди на киногилдията за свои роли. И така. Но наградите не са най-важното. За тях ще си поговорим малко по-късно. Репетираш ли в момента? Да, и то много усилено. Репетираме за камерната сцена на Народния театър една пиеса на Тенеси Уилямс, която се казва «Чудесна неделя за Кревкьор». Не е много популярна пиеса на Тенеси Уилямс, но пък според мен ще бъде много интересно, защото професор Здравко Митков, който е режисьора на спектакъла, е избрал да участваме вътре аз, Ева Тепавичарова, Албена Колева и София Бобчева. Кога е премиерата? На 4-5 май. Да, съвсем значи, скоро. Съвсем скоро. Тогава нека да поканим нашите зрители да дойдат и да гледат на камерна сцена в Народния театър. В Народния театър на... Да. Чудесна неделя за Кревкьор. Да. Кревкьор, за който говори френски, е разбито сърце. Да. В колко пиеси играеш, Паци? Ами аз в момента не мога да ги изброя точно. В Народа на Вазов е единия спектакъл, в който участвам. Оти, която и да си. Бележките под линия. Компания, един мюзикъл. Спускане от връх Морган, да не пропусна не. Лисичета. Имаш ли любима роля от тези спектакли, които изиграш? Това може би е банален въпрос, но все пак... От тези, които в момента играем, ами те всичките по някакъв начин са ми много любими. И в Бележките под линия си харесвам ролята, и в Спускане от връх Морган, и в Оти, която и да си. В Народа на Вазов пък ми харесва усещането за цялостен ансамбъл, защото там градим общ женски образ с моите колеги. Да, едно невероятно представление на режисьора на Диана Добрева. Страхотен спектакъл. Ще поговорим малко по-нататък за това. Паци, да се върнем към началото. Май си искала, някъде четох, че си искала да станеш лекар. Защо се отказа от медицината или това са просто някакви такива... Не, това е било детска някаква деприумица. По-скоро медицинска сестра, защото Леля ми беше медицинска сестра и тя така можеше да ми дава някакви реквизити от медицинското битие. Но това е било много-много мимолетно мое желание. Още от трети клас съм си оцелнала посоката, така да се каже, в областта на театъра и на...
Изпревари следващия ми въпрос. Кога реши всъщност, че театър и киното ще бъдат твоя професия? Ти може би каза, че трети клас си, така си се насочила, но кога наистина разбра, че това е което ще правиш? Ами тогава го разбрах. Аз още в трети клас казах, това искам да правя. Естествено, не съм съзнавала какво стои зад това мое желание, колко труд и че това не е съвсем изцяло блясък, който те спохожда и че само ще пее и ще танцувам по сцената. А в трети клас имаше ли някаква роля? Първата ти роля в трети клас ли е била? Някъде играше ли в някаква трети трупа? В трети клас гледах Лелята на Чарли на музикалния театър с Видин Даскалов. Гостуваха в Панагюрище. И това беше спектакъла, който толкова ме впечатли, че аз си казах, ето това искам да правя. Последствие съм участвала в всякакви такива извънкласни занимания в моя град. Играла съм, рецитирала съм по време на ученическите си години. И така, това беше моето желание. Разбира се, много обичах да гледам кино. Имах едни нещо като лексикони, в които си изрязвах снимки на известни актьори. Да. И сега, ако ги намеря, ще бъде много трогателно, защото аз тогава филмите не ги бях гледала. Само снимките си събирах. Да, после, да, последствие, разбрах от кои роли са били тези снимки на тези известни световни актьори. А паци, какво те провокира да работиш сега? Кое е онова нещо, което може да те запали? И да си кажеш, и това искам да правя, това ми се прави. Ами това, което ме провокира обикновено е темата на спектакъла или съответно на филма да кореспондира с някакви проблеми на съвремието. Не ми е интересно просто да правя нещо, защото то е дали ще бъде забавно или ще бъде много драматично, а по-скоро темата вътре да може да докосне, да засегне зрителя, който го гледа. По някакъв начин да го провокира да се замисли или дори да се трогне. Спомням си в Бягащи страници, един спектакъл, който играехме в Народния театър, имахме среща с едни бизнес дами, защото вътре в спектакъл ставаше въпрос за такива жени. И те казаха, много ви благодарим за това представление, защото ние в залата можем да си позволим да се разплачем, да се освободим от някакви натрупани, чувства и емоции, които иначе не си позволяват в нормалния живот да проявят. Сега ще се пречистват хората, когато идват в театъра. Да, има нещо театъра като психотерапия и в зрителя, и в актьорите. И в актьорите, да. А често ли изпадаш в това състояние, едно особено състояние на духа, наречено дуенде, когато така все едно летиш? Някак си усещаш, че не си на земята. Не може да е всеки път. Случвало ми се. Не е чак толкова често. Аз съм по-скоро прагматичен актьор, който освен полета на духа, има внимание и към съответно пречещите обстоятелства. Ако нещо се щупи, аз ще го почистя. Ако нещо се трябва да се поправи или да се помогне по време на действието, защото, както знаеш, особено в театъра, се случват някакви неща, които трябва да бъдат коригирани от актьора. Няма как някой друг да дойде да помогне. И аз, въпреки че съм в образ, така да се каже, ще отида, ще помогна, ще прибера, ще излезеш от ситуация. Ще излязвам ситуация. Да, наблюдавам във всички посоки. И така, не мога да кажа, че като съм влязла в роля, вече нищо друго няма. Да, и си изпаднала в състояние на амок. Не. Това е вече наистина за психиатър. А някаква интересна случка да ни разкажеш, непредвидена по време на спектакъл или в... Ай, сега за театъра нека да поговорим сега. Когато се е наложило примерно нещо... Случват се непрекъснато някакви ситуации. Дали вратата няма да иска да се отвори или реквизитора ще е забравил да ти донесе каничката с кафе, която ти трябва да поднесеш на колегата си и няма наистина време, кога тя да бъде осигурена. Последно си спомням на едно от представленията, в което трябваше да поднеса кафе на Иван Юруков. Оказа се, че чашата я има за кафе, но каничката с кафе я няма.
И как аз реагира? Ами, просто имах чай свой до себе си, сипах малко чай в чашата и му поднесох само чашата. Слава Богу, той не искаше, той иска да му сипя повече кафе, но аз му казвам, че няма да му сипя. Така че се спасих по този начин. Случват се такива ситуации непрекъснато. Дали на някой ще му е лошо? Имали сме такива ситуации. Най-така, как да го кажа, тя в момента е смешна, но тогава си беше доста сериозна ситуация. Беше в мюзикъла компания, където пеем, танцуваме и аз успях да се порежа, излизайки от сцената, и докато стигна до чакащи актьори, това е едно място, където актьорите чакат да влязат на сцената, вече зад мене локва от кръв се събираше и се наложи да бързо да действаме, да превързваме крака. Успях за няколко сцени, ги пропуснах от действието, защото не беше толкова важно да присъствам на тях, но се наложи след антракта отново да вляза да танцувам. Аз наистина се бях порязала доста сериозно на крака си и нямаше как да отсъствам от това действие. Превързахме крака, но за да не тръгне отново да тече кръв, аз сложих едно найлонче, за да, ако тече кръв, поне да не е по сцената. Обухме едни чорапи бели и така танцувах аз. Беше болезнено, сигурно. Боляло те, докато си танцувала. Той има един адреналин, който не ти позволява да усетиш, че е болезнено. След което, разбира се, кръка ми беше подгизнал отново. Извинявам се за тази медицинска случка. И след края на спектакъла отидох в спешното отделение, където ми направиха няколко шева на кръка и така спасихме ситуацията. Истински герой. Пръскева Джукелова, герой на сцената. Кръвта си оставя по сцената. Много от колегите го правят това нещо. Мисля, че няма актьор, който, освен ако вече не е съвсем на умиране, така да се каже, да зареже спектакъла и да прекъсне представление. Паци, ако трябваше да избираш между ето тези три актриси, сега ще ги видиш, ето може да ги погледнеш тук, Одри Хепбърн, София Лорен и Кейт Бланшет, с коя би избрала да си партнираш на сцената? Огледай ги хубаво. Оставяш ме под много сериозен проблем. И всички, и трите са страхотни, но да речем Кейт Бланшет, защото е по-близо до до нашето съвремие и защото тя е един хамелеон. Добре, предлагам ти да разберем малко повече за нея и след това ще си продължим да си говорим с теб. Добре. Кейт Алис Бланшет е родена на 14 май 1969 година в Мелбърн. Баща й умира, когато е на 10 години и тя, заедно с брат си и сестра си, са отгледани от майка им. В Мелбърнския университет Кейт Бланшет учи икономика и изкуство, докато не решава, че това не я интересува много. Скоро се прехвърля в престижната Национална академия за драма в Сидни. Завършила академията през 1992 година, Кейт започва да играе на сцените на театрите в Сидни и скоро завоюва признание и популярност. Година по-късно, през 1993, печели наведнъж две награди – на театралните критици за най-добра дебютантка и наградата Роузмуд за най-добра актриса за ролята на Карл Фолеанна от Дейвид Мамет. Триумфът на театралната сцена отвел Кейт Бланшет и в телевизията, където тя снима в различни филмови продукции. Актьорското й майсторство привлича вниманието на режисьора Брус Берсфорд, който я кани за ролята на Сюзан Маккарти във военната драма Paradise Road. Филмът, в който участват още Глен Клоуз и Франсис Макдорманд, излиза на екраните през 1997 година и става дебют за актрисата в киното. Световното признание настига Кейт Бланшет, след като по екраните излиза историческата драма на Шекхар Капур Елизабет. Доста интересна е нейната история. В каква пиеса се виждаш двете да играете заедно? Аз знам, че пиесите за жени в световната драматургия са кът, но ей така, например, вижте какво би играла с нея. В момента не мога да ти кажа заглавие, но да речем нещо като сестри да играем. Супер. Паци, какви са качествата, които трябва да притежава една актриса, за да може да успее да бъде номер едно в професията? Амбиция, секс апил, красота, харизма или може би компилация от всички тези неща?
А тези неща с харизмата и с добрия външен вид са важни, особено за киното, защото има едно нещо, което се нарича киногения, фотогения, което няма как да го изработиш. То или го имаш, или го нямаш. Но според мен иска... Характер се иска. Иска се постоянство, както в, може би, всяка професия. Птичето каца на рамото, но ти трябва да го потърсиш това птиче. Няма как да го да дойде така изневиделица. Както ти казах, аз още от много малка поисках да се занимавам с тази професия и правях всичко възможно да се обучавам в посока на тази работа. Амбицията важна ли? Амбицията е важна, доколкото е здравословна. Прекалената амбиция никога не ми е била симпатична. Това на всяка цена да драпаш, така да се бориш за светлината на прожекторите или за някаква роля, ми се вижда не особено, как да кажа, симпатично. Въпреки че, когато съм ми се е случвало да се появя на да ме поканят на кастинг за роля, и тази роля много ми харесва. Така, амбицирала съм се. Което, според мен, това не е никак лошо. Ако амбицията е подкрепена, подплатена с талант, това е гаранция за успех. Но разбира се, не трябва да минава извън тези граници. Не ми се... Да. Не, значи, ако амбицията значи да се обаждаш, да търсиш връзки, контакти, по някакъв начин да се опитваш да се промотираш по този начин, аз не я харесвам. Mm-hmm. Аз вярвам в честното състезание, в което, ако си по-подходящ за съответната роля, режисьора ще избере тебе. А не защото си му симпатична, близка или... Въпреки че в нашата професия неминуемо влияят симпатиите и... Контактите, срещите. Контактите, да. Сега искам да кажа на нашите зрители, че твоя идеята да се направи едно представене на любовните стихове на Вазов. Тази любовна лирика на Вазов май не са толкова познати. Тя изобщо не е популярна. Не са популярни, да. Тези. И всъщност тази твоя идея прераства в спектакъла "От ти, която и да си". И Вазов всъщност пише тези стихове, което е много млад, 18-19 не годишен. Не само. Или не само. Не разказва повече за това. Тази идея ми хрумна, не помня даже по каква причина. Направих пълен преглед на лириката на Вазов, на всичките му стихотворения. И попаднах на известен брой стихотворения, посветени на женски имена. Нещо, което ми стана интересно, защото наистина не бях обръщала внимание, че от тук от там се появяват стихотворения, посветени на Катерина, на Магдалина, на Тамара, на Джованина. И си казах, я, кои са тези жени, които са го инспирирали да пише такива стихове? И започнах да чета за тези жени. Много малко се знае за жените, в които се е влюбвал и с които е имал някакви отношения. Той самия е пазил изключителна тайна личния си живот. Може би защото доста млад е припознат като народен поет, като поет, който говори от името на българите, който говори за националните ни ценности. И в онова време не е било прието поетите да са така... да се занимават с личното, с интимния си свят. И той е крил тези стихове. Не ги е публикувал. Чак вече почти преди смъртта си си позволява да публикува една стихосбирка с любовна лирика, "Люлека ми замириса", да, за която е казал, че това са младежки стихове, само и само за да по някакъв начин да прикрие факта, че те са писани, да речем, по-скоро и да ги отдадат, така да се каже, на младостта му. Да. Но идеята за този спектакъл беше не само да извадим на показ любовната му лирика, а изобщо да преместим фокуса от патриарха Иван Вазов към поета,
който се е влюбвал, който харесвал жените, който е страдал, който бил човек, като всеки един от нас. И съм изключително щастлива и благодарна, че Мирела Иванова, поетесата и драматург в Народния театър, пое тази идея от мен, че директорът на Народния театър Мариус Донкин хареса идеята и възложи да напише текст за спектакъл, че Бойка Велкова реши да се включи във всичко това и да стане режисьор на спектакъла. Моите колеги Ненчо Костов, Биляна Петринска, Радина Боршош и Ева Тепавичарова се включиха с изключителен заряд и ентусиазъм и стана едно много нежно представление, красиво, в което просто променяме представата за дядо Вазов. Както е известен на всички, разбира се. Аз много хубаво представление, наистина препоръчвам на зрителите да го видят. Някъде прочетох, че Параскева Джукелова е жена, която съчетава в себе си едновременно поведението на аристократка и прелъстителка. Жена в пълния смисъл на думата. Пац, така ли се възприемаш? Не. Такава ли си? Прелъстителка и аристократка. Това с аристократката, може би по някакъв начин излъчвам нещо такова, въпреки че аз нямам аристократично потекло. И... Така, смешно ми беше, когато Арман Олми преди много години ми отказа много любезно да ме вземе за една роля, защото ми каза, че той не може да си ме представи като селянка. Е, това е комплимент, извинявай. Комплимент, много. Обаче с този комплимент не ме взе във филма си. Аз се си мисля, че мога да изиграя и селянка. Опитах в съдилището, играх една жена от село, въпреки че пак беше дошла от града в селото. Mm-hmm. Трудно ме възприемат в това амплуа. Mm-hmm. И сега, човек има някакво излъчване и не може да избяга от него, кой знае колко. За прелъстителката не. Много ми е трудно. Това пък е едно от най-трудните неща, които и в живота, и на сцената ми е трудно да играя прелъстителка. Никога не съм се изживявала и виждала като фен фатал, така да се каже. По-скоро се виждам като пепеляшка, работещото момиче. Следващия ми въпрос е точно заглавие на пиеса на Оскар Уайлд. Колко е важно да бъдеш сериозен? И въобще, трябва ли човек да се взема на сериозно, за да успее? Значи, не трябва да се взима на сериозно, дотолкова, че да смята, че това, което прави, е извънредно, как да кажа, важно и всички сме, как се казваше, прах и пепел, дали всички сме временни, но от друга страна, ако не приемаш сериозно това, което вършиш и подхождаш към него с небрежност, няма как да постигнеш някакви резултати. Аз ценя професионализма в всяка една област. Иска ми се и се надявам, когато работя, всеки от хората да си знае трудовата характеристика, така да се каже, и да изпълнява това, което му е в момента важно да прави. Звуча като някакъв, може би... Ето, може би е така, ако има ред и всеки знае. Администратор, но ми се иска, нали, когато аз съм актрисата, да се занимавам с актьорските си дейности, а не да трябва да извършвам и някакви други дейности. И така. Паци, дебютът ти в киното е с сезонът на Канарчетата. Поправи ме, ако греша. Първата ми главна роля е в сезона на Канарчетата. Да. Иначе дебютът ми беше в Разводи. Една много малко роличка в филм на Джеки Стоев. Това може да се нарече дебютът ми, защото това е първото ми появяване пред камера. Да. Но да, сезона на Канарчетата беше голямата роля. И така 94-та да се година печелиш Златна роза във Варна. Така е, да. Mm-hmm. Това беше повода да се появя като име в пространството. Помниш ли тази награда и беше ли тя трамплин за теб за по-нагоре? Трамплин
У нас, за съжаление, наградите не водят до рязка промяна в статута на един актьор. За мен беше, разбира се, изключително приятно и вълнуващо. Тази награда си я поделихме тогава с Пламена Гетова, защото двете играем една и съща роля в различни възрастови моменти от тази роля. Знаеш ли, наградите не са нещото, което помня и което ми е важно. По-важен ми е бил процеса, когато сме работили над тази роля. Какво си спомняш от снимките с Евгений Михайлов, режисьора, и за твоята героиня Лили, доколкото си спомням? Да, така Лилия, се казва Лили. Да. Ами, спомням си в Шабла, в каварна. Спомням си едни студени на зима, да, в която такава виелица имаше и такъв студ, че трябваше да бъдем, останахме затворени в хотела за известно време. Не можехме да продължим снимките, защото не защото актьорите им беше студено, защото камерата не можеше да стои на едно място. Много, много хубави неща, много хубави спомени имам, разбира се, от този период. Мисля, че няма актьор, който да няма вълнуващи спомени, особено когато процесът е дълъг, когато градиш дълъг образ. Колко време снимахте? Ние снимахме на няколко пъти, доколкото си спомням, защото имаше различни сезони. Сезони, вътре. Да. Снимахме и в София, снимахме и край морето. Сега не мога да уточня точно колко е. Страх ли те беше тогава? Страх ли те беше? Не. Не страхуваш ли? Не. Гмурна се направо в дълбокото с такава голяма, хубава и сериозна роля. Ами, да, то няма място за страх. Напротив, изключително отдадена бях на това, което правя, и не съм се притеснявала ни най-малко. После не заваляха ли предложението? Аз пак се връщам на това, дали наградите са трамплин. Не. Не заваляха. Добре, благодаря ти, искрена си. Продължаваме нататък с номинациите ти. Сега ще върна. Тоест малко напред във времето ще се придвижим. За номинацията ти за Златен кукерикон през 2019 година, за ролята ти, само за да съм точен, Марселина в Един безумен ден, Бомарше. Разкажи ни за работата си по този спектакъл. Един безумен ден всъщност е сватбата на Фигаро, както ние знаем от операта на Моцарт. Пиесата се казва Един безумен ден или Сватбата на Фигаро. Ролята е много цветна. Винаги, когато се появи такава интересна, провокираща роля, това е хубаво за актьора. Марселина иска на всяка цена да се ожени за Фигаро, да го ожени за себе си. И когато не успява да го ожени, започва да го съди, защото той бил обещал, че ще я вземе за жена. Интересното в тази роля е, че тя в един момент разбира, че той всъщност е ней син. И за мен основното беше, че в екипа бяхме много енергични, ентусиазирани, млади актьори. Аз може да се кажа, че бях най-възрастната, една от най-възрастните в екипа. И това беше изключително зареждащо. Начало, разбира се, с Михаил Петров, режисьора. Там има много песни, много танци. Много се забавлявахме, да, докато го правим. И разбира се, много го обичахме, докато го играем. Mm-hmm. Този спектакъл. Един от основните участници в този спектакъл са костюмите. Да. Елена Иванова направи нещо разкошно, нещо великолепно. Наистина е така. Сега скачаме отново в киното, се връщаме от театъра, сега пак отиваме в киното. Получаваш награда за най-добра женска роля за Изпепеляване. Пак те връщам малко години назад. Коя е по-ценна награда за теб? Златната роза или Златната ракла? Изобщо не искам да сравнявам наградите. За мен е по-ценно е, че си спечелих тази роля. Аха. Разбираш ли ме? По-голяма награда изпитвам, когато
получа роля, която искам да изиграя, която ми харесва. А не наградата, която ще получи. А не наградата след това. Да. В конкретния случай с Изпепеляване минах през кастинг. Не се знаеше коя ще изпълнява тази роля. Единственият известен, така да се каже, актьор в кастинга, в каста, беше Деян Донков. Моята и ролята на, която после се изпълнява от Стефан Вълдобрев, не бяха избрани. И аз просто бях щастлива в момента, в който Станимир Трифонов каза, ти ще играеш тази роля. Оказа се, че значение е имало и химията между мен и Стефан Вълдобрев. Понякога е много важно, не понякога, много е важно, когато ще играем хора, които се обичат, това да на камера да си личи, да се вижда. И със Стефан се оказа, че добре си пасваме в това отношение. Така че за мен това беше голямата награда. Че възможността да работя в този филм. Наистина ролята е написана прекрасно. Впоследствие, когато вече филма излезе, Ваня Цветкова ме срещна веднъж, беше се върнала от Америка и каза, това е роля, за която актрисите се бият. Наистина, когато е написана добре, когато образът е интересен, от теб се иска само да му се отдадеш и да го изиграеш. Супер, поздравления и за тази роля, и за тази награда. Следващите ми въпроси, Паци, са доста така разнопосочни, но с тях нашите зрители ще добият представа каква си всъщност ти. Кога за последно път каза извинявай? Преди малко, като идвах в студиото, защото закъснявах малко. Аз по принцип се извинявам много често, някой път и за чужди грешки. Би ли се родила отново, но този път мъж? Не. Къде зимуват раците? В Занзибар. Най-големият ти провал е? Може би най-големият ми провал е, че не успях все пак да да снимам в Италия, когато имах тази възможност. А най-големият ти успех? Най-големият ми успех е моята дъщеря. Какво е състояние да те ядоса? Състояние да ме ядоса... Безхаберието... Глупостта понякога, въпреки че глупостта няма как да я промениш, но небрежното отношение много ме ядосва. ЦСКА или Левски? Левски. Лъжиш ли? Когато се налага. Коя не е неприятната част от характера ти? Може би това, че съм прекалено взискателна понякога към хората. Вярваш ли в съдбата? Вярвам, да. Кое е любимото ти място? Много са. Няма само едно. Но да речем, любимото ми място е шофьорския волан, когато пътувам. На какво животно се оприличаваш? На улична котка. На колко години се чувстваш? Колкото съм. И от какво се срамуваш? Какво се срамувам? Не знам. Не мога да кажа. Може би не се срамуваш от нищо. Не, имам срам... Ако се срамувам от нещо, не бих искала да го споделям с хората. Благодаря ти, Паци. Това беше Гръб в гръб. От няколко години се прокрадват така
твърдение, че липсват добре написани сценарии в българското кино. Споделяш ли това мнение на критици и на зрители, разбира се? Не знам кой ги споделя тия мнения. Има и добри, има и лоши сценарии. Няма как да кажем като цяло. Липсват добри сценарии. Да, според мен е необходимо някакво усилие в посока на по-сериозното обучение в сценарно писане. Това се прави с уъркшопи, с програми, в които вероятно се канят и специалисти отвън. Защото писането на сценарии, въобще и на драматургия, си е по-специфично. То е по-различно от това просто да напишеш литературно произведение. Така че има и много интересни сценарии, които са по някакъв начин провалени по време на снимане. Има и не до там качествени сценарии, които пък от тях се получават добри. Но да, добри филми, но да, сценария е в основата на добрия филм. А сега ще те застрелям, образно казано, и с друго изказване, че театралните актьори били преигравали, когато снимат в киното. Съгласна ли си с това? Има нещо такова. Mm-hmm. Има нещо такова. И според мен това се дължи на факта, че в театъра ние играем с много повече жестове и мимики, за да можем да достигнем до последния ред. Гласът е по-изнесен, както ти казвам, жестовете са по-едри. Ако един актьор по-често играе в театъра и застане на снимачната площадка, неминуемо изкачат тези му навици. Има и нещо друго. Актьорите рядко, не всички, разбира се, но някои актьори рядко се появяват в филми и им се иска да покажат всичко от себе си. И по този начин се получава преиграването. Да. В киното важи колкото по-малко, толкова по-добре. The less is more. Да. А ти каза киното, според теб кой е най-големия проблем на киното и на театъра в момента? Може би много можем да си говорим за проблемите, но нещо генерално. Какво виждаш като проблем в театъра и в киното? В киното, според мен, голямата липса са ниските бюджети, защото ако не правиш филма си със спокойствието, а препускаш, това е видимо в телевизионните сериали, там се препуска заради ниското финансиране, от това се отразява естествено на качеството, защото киното има много технически изисквания преди да стигнем до актьора, който е в кадър. Нали? Преди това трябва много неща, като подходящата локация, времето за обживяването на тази локация, осветлението. Много неща са включени и когато целият екип е пресиран от липсата на средства, това си личи. Евтинкото си личи. За съжаление, не може да се прикрие. В театъра според мен по-големия проблем е, че с тия делегирани бюджети, които в момента са на дневен ред, повечето от ръководствата на театрите искат от пиесата да е комерциална, да е лесно смилаема, да привлича публиката по най-бързия начин, за да можем да имаме повече купени билети и повече възвръщаемост. Това са за мене някакви неща, които са като важни проблеми. Да разбирам, че ти не харесваш кича в театъра, респективно? Аз не харесвам лесно смилаемите продукти. Вярно, има публика за всякакъв вид театър. Няма нищо лошо и е хубаво, че има страшно много спектакли, които са насочени към забавата на зрителя, но трябва да го има и другото. Харесва и точно за това нещо, точно за това другото, трябва да се грижи държавата, ръководствата на театрите. Харесва ли ти съвременното лице на българския театър в момента? Ами мисля, че сме виждали и по-добри времена.
наистина много трудно в момента изникват спектакли, които да са събития. Причината за това според теб каква е? Пак казвам, причината за това е, че много рядко рискуват ръководителите на съответните театри да заложат на заглавие, на режисьор, на екип, които ще направят нещо, което няма да е априори сигурно, че ще привлече широката публика. Ти каза, че българският театър има място за всякакъв вид публика. Навсякъде е така. Абсолютно нормално. Не само в България, но и в целия свят. Да. Паци, към финала сме. Искам да разбера как си почиваш. След като си била вечер на представление, сутрин на репетиции, хвърчиш по детето, всички други ангажименти, учиш текстове. Как си почиваш? Как изключваш всъщност? И изключваш ли въобще? Изключвам. Ами, понякога редя пъзъл. Друг път чета книга, гледам филми, слушам музика. Разходките, разбира се, в парка с кучето, как чакай, щях да забравя най-големия релаксатор в моя живот, разбира се, е кучето, което просто в момента, в който започнем да общуваме с него и спадат всички напрежения и проблеми, защото той е любов в чист вид. Той иска да го погалиш, да му обърнеш внимание. Прекрасно средство за почивка. Добре, много ти благодаря за това интервю, че отдели време да бъдеш при нас. Ние се разделяме с една мисъл на Чехов, която гласи, че в човек всичко трябва да бъде прекрасно. И лицето, и дрехата, и душата, и мисълта. Помислете върху това и действайте. А сега вижте културния афиш за следващата седмица и си изберете какво да гледате. До скоро!